Преди това да се консултира с спонсорите си за възможността да открие официалната церемония в петък на стадиона на Кам. Той ще трябва да прекрати своята готове. Като бразилец за мен ще удоволствие да запази фактите, коментира Пеле. Испанският тенисист Рафаел Надал потвърди, че ще участва в Олимпийските игри в Рио де Жанейро въпреки проблемите в финалната китка. Преди това златният медалист от Пекин 2008 ще представя страната си във всички дисциплини на сингъл, двойки и смесени двойки в Бразилия. Но се идеята, че 11 титла от големия шар измъчва в контузия в китката през този сезон, като съответни преждевременно Ролан Гарос през а след това пропусна Уимбълдън. Въпреки че все още не се чувства готов на 100%, Надал ще играе в Рио, обсъди ситуацията с моя екип и решихме да играем всички възможни турнири в Рио. Тренировките минават в голяма степен добре. Ситуацията не е идеална, винаги има рискове на бяга да възникне на жена, но беше положителен. Обясни Рафа Надал, който пропусна върху лидерата пълно заради контузия в голямата. Той ще има честа да носи знамето на Испания на церемонията по откриването си. Времето сега Григорий ще ни разкаже Храмов. 25 градуса е температурата в София, доста по-приятно е сега. Да, с нощи изпадаме.